Здравейте на всички, аз съм Капитан Кадей. Днес ще играем малко Майнкрафт оцеляване. Това е следващия епизод от поредицата, мисля, че трети се пада. Сега имам да ви показвам доста нови неща, защото не съм снимал отдавна оцеляване. Един-два клипа има. Има една-две седмици, от как не съм снимал на оцеляването. Да. Като цяло нови развития, има новости, не мога да кажа, че няма, има новости, които са ето там. Едното е това нещо, което виждате. Значи, това стълбище си го завърших в епизода, миналия епизод, както разбрахте, тази фермичка е готова. В днешният епизод имам план да ви покажа новостите и да направим една симпъл къщичка за нашето оцеляване, защото нямам никаква къща. Смятам, че е доста добър план да направя една къщичка, която да живея в нея, защото видях една доста, която ми хареса доста и реших да направя, нали. Да, сега нека отидем да ви покажа новостите. Значи първото ново нещо е фермата за кокошки, която е тук. Тя дава доста яйца, тук не знам защо съм слагал дърво, събирах доста материали. Това е за къщичката, но да, ферма за яйца и разбира се не може и без чикън кукър, защото трябва да имаме храна някаква, но въпреки че използвам още от пържолите, или аз не съм си, да, ще не съм си пуснал. Тук има, работи си чикън кукърчето, всичко точно, прави го, имаме една фермичка тук за sugarcane и то като цяло това са новите работи, но доста направих, защото това си е бая време работа. Да, и още едно нещо горе, ако не се е деспаунало, предполагам, че не трябва да се деспауне. Имаме си фермичка за сняг, ако чакате, че нещо гледайте, не мога да го скоча, как да скача, имам някакви блокчета, окей. Добре, значи ще се качим, ето, дано не се е деспаунал, идвате тук и си фармите така сняг и то се спалва постоянно, защото той стъпва на блокчето и така никога не може да ви свърши снега. Разбира се, ако ви трябва за нещо или за някаква постройка или за нещо, това са като цяло новостите, като руди не съм ходил да копая, евентуално и сега извън кадър ще хода да покопая някои работи. В днешния епизод ще построим една къща и ще направим първият ни енчантинг. Ето тук съм оставил, даже съм написал за епизода. Съм направил материалите, съм подготвил за енчантинга, който ще направим ние с вас, защото трябва да го има, за да енчантнем своя гир. Скоро време мисля да се поразрова, да намеря някой спаунер, защото да, нали взехме ачивмента за енчантъра. Да, скоро, както казах, ще намеря някакъв спаунер и се опитам да има някакъв спаунер, защото ще ми трябва за XP да си енчантвам бронята, но сега като цяло ще ни трябва лапис, за да може да енчантнем своя гир. Да, се виждате, че нямам, нали, лапис нямам, не лапис, ами честрум нямам, се обърках нещо. Нямам много, даже въобще нямам лапис, което не е яко, няма да мога да енчантна, но сега нямам честрум, в който да събирам всички тези бокуци, защото нямам къде да ги, просто няма къде да ги събирам. Трябва в следващият епизод да направим честрум или извън кадър ще го направя да ви го покажа. Пишете в коментарите дали искате пред клип да го правя честрума, защото просто искам да видя вашето мнение, дали да го правя на клип или да го правя извън кадър, да спестя малко време на вас. На мен някак да си спестя време, но на вас може. Защото сега този клип ще направим, нали, самата сграда и това ще е епизодът, няма да е голяма занимавка като цяло. И сега ще намеря това, което ми трябва и ще слезам да енчантна и ще се видим после. След като сме готови с нашия енчантинг и лаписа, намерих някакъв лапис от някъде си, отгоре от къщата всъщност. Сега сме готови да енчантнем своя гир, който не сме енчантвали от доста, в смисъл въобще не съм енчантвал в този world.
И сега единственото, което търсим е Protection 1 на бронята. На цялата броня да е Protection. И гледаме да се отървеме с един левел, защото 2 левела са много, но май няма да се отървеме с по един левел, така че ще се наложи да използваме 2 левела. Така че, да. Protection 1. Гледате да фанете Protection 1 на цялата си броня, защото ето виждате, аз нямам Protection тук. И ще използвам, ако имам Sharpness на меча, който не се пада, и ще използваме примерно кирката. Efficiency 1, което е доволно. Сега нека видим панталонките Protection 1. Доволно обичам така да има Protection на всичко. Sharpness 1. Sharpness 1. Тук Efficiency ще сложим и на брадвичката. И това е мисля да е за енчантването. Енчантнахме своя гиър. Сега сме целите Protection 1. Имаме Sharpness 1 меч, което е доста доволно. И да, мисля, че съм доволен от енчантването, което направихме. Сега мисля да направя, да построя, нали, една къщичка, която си харесах. Тя е доста симпъл и ще успея да я построя, мисля, че за един епизод, но може би ще забързам кадъра, защото доста работа е като цяло по детайли, по това, може би ще се наложи и да гледам до синглплеера, защото и там я построих. И сега ще спра клипа да видя да реша точно къде ще е къщата и ще... Даже аз мисля, че реших вече къде ще е къщата, така че ми очаквайте за бързания кадър там, където ще строя къщата и да. Айде! Хора, виждате какво направих. Доста симпъл изглежда за сега като цяло, но смятам, че ще се получи доста яко. Крайният резултат е доста красив, поне според мен, защото аз така смятам, поне за мен си е доста красиво. В смисъл, сега пред вас ще направя тук декорации и някакви разни, защото не ми се занимаваше, в смисъл. По-добре е да го гледате в нормален каданс това, което ще декорирам, защото просто да видите какво аз правя и как, ако искате и вие да го построите, ще ви трябва, като цяло ще ви трябва каблстон, оградки, дърво, такова необработено, обикновено дърво, мисля, че ви трябва само за пода. Абе, доста си бой къщичката, ще ви трябва честове, това. Да може да си съберете айтемите отдолу. Ще ви покажа сега като почна да декорирам. Тъй като за начало нека почнем с декорацията отвън. После ще завършим тази част отгоре. Да сега нека започнем тук. Слагаме такова. Гледайте само. Е така правя аз. Поне така съм си харесал. Така, окей. Ето. Окей. Готово. Това е външната окраска като цяло от около къщичката, защото доста готино изглежда според мен. Нека се качим сега отгоре на къщата, която не е много висока като цяло. Ето. Гледах, че ви хареса този епизод на мобилните игри, така съм ви подготвил още втори епизод на една игра, която няма да ви спойлвам сега коя е. Декорацията отвътре ще я довърша, може би след малко, накрая или извън кадър, ще видя. Тук сега първата стъпка е, нека слезем до... Значи така правим. 4 ъгъла на къщата, е така. Сега почваме с горната част на къщата, която е също една важна част от къщата, която трябва да я има.
иначе няма да е доста това, което е крайният резултат, няма да е като това сега, което изглежда, но почва да се получава, поне аз така го виждам. Опс. С енчантнатия гир е доста по-добре. Опс. Добре, защо така? С енчантнатия гир е доста по-добре да се играе. Добре, бе. Какво искаш да се подиграеш с мен, или бе? Окей. Нека. Сега... Нещо, което трябва да направим. Трябва да се качим пак отгоре на къщата, която... Не, пак казвам, не е много висока. Взимаме слабовете. Почваме. Значи... Почваме е така една линия с слабове, което е... трябва да е така. После слагаме ето така, тук едно слабче. Стане като цял блок един вид. Тук трябва да сложиме обикновен дървен планк и става нещо красиво, поне според мене, като го завърша. Сега, тук слагаме абсолютно същото правим и от тази страна, няма да е нещо по-различно. Сега, тук ще трябват още слабове, затова ще слезна да направя още слабчета като цяло, защото не знам защо събрах толкова много дърво, нямаше да ми трябва, но имам планове за още постройки като цяло и може би ще ми потрябва. Добре, 17 слаба се надявам да ми стигнат. Се надявам да използвам това дърво, което съм събрал. Окей, сега, тук стъпката е такава. Тук трябва да направите ето така с слабовете. Отделно, така, окей. След това трябва да направите така. Така. Да, ето така, точно така. Ето така трябва да се получи едната страна на самата къщичка. Сега ще направя още слабчета и ще ви покажа крайният резултат от едната страна. Въобще как трябва да изглежда самата къща като цяло. Чайте да си напискам повече дърво за слабове, защото ми омръзна само да слизам за някакви шивани слабове. Така, нека направим целия покрив, за да може да си изглежда както трябва. То като цяло това е къщичката, не е нищо особено. Декорацията може би ще я направя извън кадър, защото клипът ще стане много дълъг и трябва да го обработвам прекалено много време. Пък в следващият епизод ще ви покажа как изглежда декорацията на самата къща отвътре, защото сега няма да мога да я направя. Стане много дълъг клипа. Да, мога ще има декорация вътре, ето така една фермичка ще направя, ще видите в следващия епизод. Окей, готови сме с крайният резултат на самата къща. И то вече мисля да привършвам с епизодчето, чайте само да спа, да не се спалнат някакви мобове и ще покажа къщата и ще спирам епизода, защото трябва да го обработвам след това, да имате нещо да гледате, защото качвам през 4-5 дена, за да може да измисля на какво да снимам, как и какво да правя. Ето сега тази къща доста мислих дали да я направя, но се реших и я направих и сега може би извън кадър ще направя. Абе, пишете в коментарите дали искате в кадър или извън кадър да направя честрова, за да ми е по-лесно. Така. Ето това е крайният резултат от самата къщичка, доста ми харесва на мен. Ще има декорация, която ще ви покажа в следващия епизод, който ще се пада четвърти, но този е трети епизод. Ето това е цялата къщичка, сега ще я обиколя да видите какво стана, ето така тук. Доста добре става, ето тук ще има фермичка, отвътре ще има декорации и ще ги видите в следващия епизод. И да, и добре хора, това мисля да е за епизода, надявам се да ви е харесал, ако искате още епизоди дайте един лайк на клипа, направо слушайте лайк бутона, защото трябва така наистина ми помагате, за да правя още клипчета и да. Кажете къщичката дали ви харесва, често дали искате да го правя извън кадър или в кадър и така. И добре хора, това беше с мен и до скоро.